И здравейте на всички, аз съм The Hunter BG. Виждате на логото още. И това е моят YouTube канал, в който ще снимам на игри. Това видео е информативно видео. Нека се представя, The Hunter BG. Името ще ми остане в тайна. На 14 години съм от София. Ще снимам на игри, например любимата ми игра Minecraft. На нея ще снимам нон-стоп. И ще се постарая да направя много дълга поредица. Ще снимам заедно с приятели. Единият приятел, с който ще снимам, е Здравко Про. Сигурно му знаете YouTube канала. Не знам дали му го знаете, ама с него ще правим поредици. Ще снимаме на Minecraft, да речеме Skywars, UHC. Момент само. В момента снимам с най-скапаната програма на света Bandicam. Ама Bandicam ще използвам когато правя нещо на текстопа, иначе най-вероятно ще го измисля. Ще снимам с OBS или Fraps. Една от двете. Какво ще да ви кажа? Бях стигнали там за Minecraft поредици. Мисля да правя поредици на Minigame, UHC, Skywars и много други мини игри или survival на Minecraft. Днеска точно ще кача един клип. Днеска мисля, че беше датата. Момент. И да, пак съм тук. Извинявам се за паузата. Значи днес сме 26 октомври. На ден сигурно ще качвам по 3 клипа, за да има какво да се гледа. И пак ви казвам, основното, което ще снимаме Minecraft и CS. Най-вероятно, но повече Minecraft. Това беше от мен. Надявам се интрото да ви е харесало. Ако искате да продължавам да качвам клипове или нещо, можете да натиснете subscribe бутона, или пак ако някоя поредица ви харесва, харесвайте клиповете ми. Това ми показва, че вие харесвате моята поредица и ще искате да качвам още клипове на нея. Ама ако не ви харесва тази поредица, няма да качвам повече клипове на нея, ще измисля някоя друга поредица. И това беше от мен, аз бях The Hunter BG. Чао и до скоро.